Добро утро! Денят започва. Аз съм Христина Христова. 5.55 сме заедно с Симеон Иванов, Боряна Черганова, Бюлент Мимюнов и Тодор Беров. Редактор на ефира днес е Габриела Гаврилова. Ето какво сме ви подготвили за следващите повече от 3 часа. Разделителни линии, невъзможни компромиси, труден диалог. А има ли нещо, което да ни обедини? За трудните решения, за кръстопъти, на който сме за пореден път се озовахме на този кръстопът, ще говорим с професор Огнян Герджиков, бивш служебен премьер и бивш председател на Народното събрание. Има ли начин да пестим от електроенергия, без да стоим на тъмно и студено? Това е въпросът, който все по-често си задаваме, а отговора ще разберете в наша репортерска проверка и коментар в студиото на Богомил Николов от Асоциацията на активните потребители. И като казахме потребители, днес е поредното издание на рубриката Ни питай експерта. Благодарим ви за предложенията, които ни давате за бъдещи теми и гости. Кого питаме днес и за какво, ще ни каже сега Симеон. Добро утро! Доброто, Христина. Днес питаме Филип Лазаров. Ако това име не ви говори нищо, то ще кажа Филип от Бричката или Филип Бричката и така ще се сетите. Ще говорим, разбира се, с него за избора между нова и стара кола и при какви обстоятелства, кое е по-удачно за нас. Разбира се, за какво да внимаваме, когато купуваме употребен автомобил, как се промени пазара на автомобили у нас и защо колата продължава да бъде водеща черта на менталитета и нашата култура. Всичко това съвсем скоро след 6.40. Иначе, разбира се, ще говорим и за тежките политически международни теми. След частичната мобилизация в Русия и отговорът на Европа, каква зима ни очаква и ще бъде ли Европейският съюз солидарен? Ивайло Калфин, бивш министър на външните работи, ще бъде наш специален гост. Иначе Facebook страницата на Денят започва е мястото за вашите коментари. Обратна връзка, останете с нас. Ще имаме, разбира се, и предизборни формати след 8.30, а новините в развитие, освен на нашия сайт, разбира се, и в ефира, представени от Боряна, акцентите сега. Добро утро! Добро утро! Следим какво се случва с войната в Украйна, Хриси. Дали ще ескалира напрежението там от днес до 27 септември в 4 области ще се проведе референдум за присъединяване към Русия. Знаеш, след частичната мобилизация в Русия наистина има раздвижване на пластовете и раздвижване на военните действия. Какво ще се случи обаче, следим в новините. В Финландия съобщават за трафик, засилен трафик по границата с Русия. Подробностите са в новините. А какво е спорта, Билен? Добро утро. Добро утро и от мен. Днес България излиза за петия си матч в турнира Лига на нациите. Матч от група 4 на Лига С. В бой срещу Гибралтар, който може да ни донесе първа победа в тази годишното издание на преварата. В бой, който ще се окаже и дебютен за новия сръбски наставник Младен Крастайч. А в спортната емисия ще си говорим и за едно интервю на Христо Стоичков с Лионел Меси. Чудесно. Какво ще бъде обаче времето и дали ще бъде благосклонно и на Разград? Добро утро, Тодор. Добро утро. Днес облачността ще е променлива по-значително след обяд над източна България. Слънчево време ни очаква през почивните дни, а какви ще са максималните температури и ще има ли валежи след малко прогнозата. Управлението, кризите и възможните решения. Какво ни разделя и обединява? Гост – професор Огнян Герджиков. Европа между енергийната криза и събитията в Русия след обявената частична мобилизация. Анализът на бившия външен министър Ивайло Калфин. Съветите на експертите за предстоящия отоплителен сезон. Има ли ефективен начин да спестим от сметките за ток и отопление? И така, това са темите в днешното ни предаване, уважаеми зрители. Няма как акцент сред всичко да бъде онова, което се случва и като решение в Русия на фона на продължаващата война и решението за частична мобилизация. Разбрахте и от новините какво и как беше посрещнато това решение в немалко места в Русия. Малко по-късно ще ви покажем и въздушния трафик, такъв какъвто е в последните часове. На този фон продължават и в нашата страна дискусиите около това има ли заплаха за националната ни сигурност, пряха такава или няма, въпреки уверенията. Знаем на министъра на служебния министър на отбраната по тази тема. Не бяха и малко политическите лидери, които поискаха и свикване на консултативния съвет за национална сигурност. Та затова и президентът Румен Радев ще реши дали да свика съвета по национална сигурност заради частичната мобилизация в Русия. Това пък обяви и вчера вице-президентът Лиляна Йотова.
По думите й, България може да има ключова роля при решаване на конфликта и дипломатическите разговори между Руската федерация и Европейския съюз. Според вице-президента ситуацията е много сериозна и е предизвикателство пред целия световен ред и пред международното право и изисква отговор. Вижте още от речта на Илияна Йотова. Очевидно е, че санкциите са средство, но то не е достатъчно. Според мен, час по-скоро трябва да се съберат всички възможни формати на тема сигурност, както в рамките на Европейския съюз, така и на Съвета на Европа. Знаете, това е по-голямата институция, независимо, че Русия излезе от този състав, така и на световно ниво. Путин трябва да бъде спрян. Опасността е към целия континент. България може да има много водеща роля в този процес, като страна от Източна Европа, като страна, която има и своята история, спецификите на тази история. Може да бъде посредник в тези преговори, може да предложи смели решения на европейско ниво, за да се избегне ескалацията на напрежението, към което очевидно отиваме. Путин трябва да бъде спрян, както току-що чухме. В тази връзка близо 1400 демонстранти в 38 градове на Русия са били задържани при протести срещу указа на президента Владимир Путин за частична мобилизация. Продължават и призивите именно народа на Русия да спре тази война. Впрочем, като един от последните начини наистина се сложи и край. Някои руски граждани се опитват да напуснат страната. Наблюдава се и засилен изходящ автомобилен трафик, както ви казахме, от Русия към Финландия и Грузия и паническо разграбване на самолетни билети. По данни на Евросъюза, 500 000 руски граждани са напуснали страната си от началото на войната през февруари. Това показва, че руснаците гласуват с бягащите си крака, отбелязва Еврокомисията. Вижте. Лозунгът «Не на могилизацията» – игра с руската дума за гроб, могила, обедини противници на войната в Украина в Русия. Най-много арестувани има в Санкт-Петербург и Москва. Десетки са задържаните и в Иркутск и Екатеринбург. Московската прокуратура предупреди, че призивите по интернет за присъединяване към неоторизирани улични протести и самото участие в тях се наказва с затвор до 15 години. В отговор на въпрос за съобщенията за връчени повиквателни на някои от задържаните при протестите, Кремъл заяви, че това не е забранено от закона. Говорителят Дмитрий Песков определи като преувеличени съобщенията за разграбване на самолетни билети и космически цени към популярни дестинации извън страната след обявената от Владимир Путин частична мобилизация. Информацията за някакви вълнения по летищата е силно преувеличена. По въпрос има много фалшива информация. Необходим е внимателен прочит срещу подвеждане. След изявлението на президента Путин за мобилизация, еднопосочен билет в икономична класа от Москва до Истанбул или Дубай е достигнал цена от 9200 евро, посочва Associated Press. Според Reuters, туристическата индустрия съобщава за паническо търсене без значение на посоката. Частичната мобилизация е една от причините да съм тук. Много лоша стъпка, която изглежда ще доведе до много проблеми за много руски граждани. Автомобилният трафик към Финландия от Русия се е засилил през нощта и остава интензивен и през днешния ден, съобщават граничните служби на Хелзинки. Финландското правителство обмисля начини да намали значително броя на влизащите от Русия. За дълги опашки се съобщава и от границата на Русия с Грузия. Еврокомисията посочи необходимостта от изработване на общ подход по исканията за влизане в Съюза на руски граждани, които бягат заради войната в Украина. Като Европейски съюз, ние сме принципно солидарни с руските граждани, които имат куража да покажат своето несъгласие с действията на режима, особено по незаконната война в Украина. Заради безпрецедентната ситуация, страните членки ще разглеждат всеки случай сам за себе си. Германия изрази готовност да приема дезертьори от руската армия, заплащани от тежки репресии. Пред Съвета за сигурност, който се събра заради войната в Украина, генералният секретар на Световната организация отхвърли разговорите за ядрен конфликт и посочи, че анексирането на територии чрез заплахи или използване на сила е нарушение на хартата на ООН и международното право. Идеята за ядрен конфликт, която беше немислима, се превърна в предмет на обсъждане. Само по себе си това е напълно неприемливо. Всички ядрени държави трябва отново да се ангажират срещу употребата на ядрени оръжия и пълното им премахване.
Антонио Гутериш се обяви за справедлив и независим съд за извършителите на международни престъпления и посочи, че жертвите и техните близки имат право на справедливост, защита и обезщетение. И така Европейския съюз започва обсъждането също така на нови санкции срещу Русия. Стана ясно след неофициалната извънредна среща на външните министри на Съюза. На нея беше приета декларация, с която се осъжда, цитирам, решително най-новата ескалация от страна на Русия. По думите на върховния представител за външна политика и сигурност, Жозеп Борел, работата по изготвяне на 8-я пакет наказателни процедури срещу Москва започва незабавно. Брюксел се ангажира и с увеличаване на доставките на оръжие за Украйна. Ясно е, че Путин се опитва да унищожи Украйна, но ние няма да позволим заплахите му да влияят на решителността ни да застанем зад нея, каза още Борел. Допълнителни ограничителни мерки срещу Русия ще бъдат предложени незабавно и обсъдени възможно най-скоро, в координация с нашите партньори. Намеците за използването на ядрено оръжие представляват безотговорен и циничен опит да подкопаят твърдата ни подкрепа за Украйна. Тези заплахи застрашават в безпрецедентен мащаб международния мир и сигурност, но те няма да разклатят нашата решителност. Нашето единство да застанем до Украйна и нашата цялостна подкрепа за възможностите на Украйна да защитава териториалната цялост и суверенитета си. Толкова дълго, колкото е необходимо. И още по темата. Най-малко 6 души са загинали при обстрел на пазар в Донецк, сред тях тинейджър, съобщиха проруските сепаратисти, които се готвят за референдум за присъединяване към Руската федерация. На този фон Русия и Украйна си размениха военнопленници с посредничеството на Турция и Саудитска Арабия. Размяната е най-големият обмен между враждуващите страни от началото на руската инвазия през февруари, а сред освободените има и чужди граждани. 215 украински войници бяха освободени и върнати на Киев. Сред тях са членове на полка Азов, както и командирът и заместник командирът на военната част, с които президентът Зеленски осъществи видеовръзка. Военните ръководители на защитата на завода Азовстал в Мариупол бяха отведени в Турция при операция съгласувана с турския президент Реджеп Ердоган. Държавният глава на Украйна им благодари и нарече размяната абсолютна победа. Поздравявам ви с завръщането на нашите момчета, нашите герои. Радвам се да ви видя живи, след като се чувахме само по телефона. Гордеем се с това, което направихте за нашата страна. Москва също получи свои военнослужащи. В резултат на сложен преговорен процес за размяна, 55 военнослужащи от руските въоръжени сили, Донецката и Луганската народни републики бяха доведени в Русия от контролираните от Киев територии. Сред върнатите на Русия пленници е и Виктор Медведчук, бивш украински депутат и съюзник на Владимир Путин, обвинен в държавна измяна. Той беше арестуван през април. Част от размяната са и 5 британци, 2 американци и граждани на Марокко, Хърватия и Швеция. От Русия те бяха прехвърлени в Саудитска Арабия. Във видеообращението си пред ООН, украинският президент Володимир Зеленски настоя за създаването на специален трибунал за руските военни престъпления. И сега обратно у нас по друга тема, която продължава да бъде актуална, а именно мигрантският натиск. Вчера спасиха голяма група мигранти в Черно море. Сред тях е имало 8 деца, едно от които бебе. От МВР заявиха, че спасителната операция била рискована заради бурното море и претоварването на лодката. По първоначална информация става въпрос за група от Сирия и Афганистан. Плавателният съд е засечен в 6:25 сутринта, източно от нос Шабла. Чрез информационната система за наблюдение, синя граница, е установена посоката на движение – Румъния. Дежурните оператори са направили опит да се свържат с капитана на лодката, но без резултат. Малко след това към мястото е изпратен гранично полицейски кораб от Каварна, който в 10 часа осъществил контакт с плавателния съд. Въпреки бурното море, проверяващата група успяла да се прехвърли на борда. В лодката е имало 38 мигранти, сред тях 22 мъже, 8 жени и 8 деца, от които едно бебе. Пред полицаите групата е заявила, че са от Сирия и Афганистан. Поради лошото време граничарите са останали на лодката, за да осигурят безопасността на мигрантите. В 15:10 часа лодката застана безопасно в пристанище Каварна, но преди това свърши горивото
и се наложи прехвърляне на гориво от гръцко-полицейския кораб на плавателния съд за продължаване на плаването до пристанище Каварна. Жените и децата са били откарани за преглед в местната болница. Все още няма информация кой е управлявал лодката. По всяка вероятност турски плавателния съд, няма никакви обозначителни знаци по него. Това е сравнително малка лодка, между 7 и 8 метра. От гранична полиция заявиха, че трафикът на мигранти през Черно море е изключително рисков, затова и каналджиите рядко прибягват до подобен маршрут. В Румъния от началото на годината са установени два подобни случая. Предишни разследвания показват, че лодките с мигранти тръгват от град Шиле, който се намира на изток от Босфора. Оттам се насочват на север и се поддържа курс, който е 50-60 мили навътре в морето. При достигане на румънска територия плавателните съдове се насочват на запад. Движението е било общо взето по същия маршрут, на голямо далечение от брега и съответно промяна на курса посока запад, като целта е да се достигне брега. По време на операцията е поддържана връзка с румънската брегова охрана във връзка с провежданата в момента многоцелева морска операция Черно море, координирана от Фронтекс. Какво време ни очаква в днешния петък? Да си правим ли планове за събота и неделя? Това питаме и сега Тодор Беров. Този час, уважаеми зрители, традиционно поглеждаме към Facebook страницата и на нашето предаване, но и на отворените социални групи в социалната мрежа. Тези неща и тези места, за които ни пишете и които подавате вашите сигнали. Днес всичко е подбрано от редактора на ефира Габриела Гаврилова и от Симеон. Да видим сега към какви сигнали ще насочим вниманието си. Нека да не взимам твърде много така заслуги за социалните мрежи, само един сигнал, но да, можете да изпращате вашите сигнали на start@bnt.bg или на Facebook страницата ни. Всичко, което смятате за значимо и смятате, че трябва да намери място в ефира ни и така да има общо национален ефект и да бъде разпознавано. И проверено, разбира се, да. И проверено, разбира се, можете да го отправите. Сега започваме днес от столицата отново. Ивайло Киров в популярната група Безумията в София, която впрочем е отговорна за решаването на може би вече хиляди казуси и скандални случки в столицата. Та Ивайло Киров пише за разбити превзет общински тротуар от строителството на нова кооперация и това, разбира се, случва в поредната зелена площ. Тук веднага ще кажа строителите, имате малко търпение, след това мястото ще се облагороди, тротуарите ще бъдат възстановени, да даже и още по-хубава зелена площ ще изникне там. Да, на хората обаче в момента никак не им е приятно да виждат това, но около строителен обект е напълно нормално и логично. Още повече, че когато няма и нищо наредно в самото строителство, поне това разбираме от тази публикация, наистина гледката не е приятна, но да изчакаме може би година, колко? Две? Да, да бъдем наивни, да чакаме, после да. Ще стане прекрасно, ще стане хубаво, няма да е прашно. В случая наистина, да, визуално е не изглежда добре, все пак е снимано от прозорец на кооперация, вероятно. Нека само колеги да видим отново откъде точно беше случая. Мисля, че в Връбница. Да. Въпросът е тук, когато се излиза от строителният обект, гумите на автомобилите вътре, които са, разбира се, да бъдат мити, защото след това тази кал се разнася по тротуарите и по пътищата, което е забранено. И това от инспектората се следи и се глобява, надявам се. Най-вече Христина във въздуха, така наречената точно ресуспенция така. На прах и почва, което всъщност е най-големият замърсител в София. Над 30% е отговор на въпросната ресуспенция на прах и почва. И да, по закон трябва да бъдат мити гумите на големите тежкотоварни камиони, които излизат от там. Не виждаме да има... Едно беше, само да кажем, мястото. Да, не виждаме там да има инсталиран маркуч или инсталация, така че не се мият. Инспектората сега веднага да се задейства, за да видим дали това е така или не е това. Забелязано в София, продължаваме тук. Ананасова Дайси, ако правилно чета никнейма, до кога ще се търпи това, пита. Тя опитваше се да ни изпревари ту от дясното, от ляво, караше с поне 70 км в час.
Заграден човек, който кара тротинетка. Сега, дори не знам вече как да коментираме тези казуси, които стават почти ежедневие по Софийските улици, предполагам, че не само. Колко пъти трябва да се каже, че е опасно да се кара толкова бързо тротинетка. Още по-опасно е, когато се преминава по този начин между автомобилите. Аз самата също съм изпадала в такава ситуация. Няма човек, има човек до теб. И наистина в натоварения трафик никой не знае каква би била реакцията на дадени шофьори. Първото, което не е просто е опасно да се кара на пътното платно, а на практика не трябва да се случва и е забранено, защото все още не са, ако не се лъжа, вкарани в закона за движение по пътищата електрическите тротинетки. Безспорно опасно е още по-трудно за шофьорите дори от мотора, защото мотора, поне го чуваш и знаеш да се огледаш, тротинетката изобщо не има, така че много лоша практика, за съжаление, се наложи очевидно като популярна, дано да бъде пресечена. Сега отиваме към още един казус, този път към Русе. Дари Нуцулова ни пише, че на улица или булевард Цар Освободител в Русе вече имат река. Прилича на Перловска река в столицата, впрочем. Вижте. Да, не е канала обаче. Да уточним, да. Че това не е булевард Евлоги Христо Георгиеви. Ами да, не знаем защо се е появила тази рекичка и от кога вече си я имат. Няма да им я чистим. Очевидно, не им се харесва и естествено не е нормално това да се случва. Може би пак е част от някакъв ремонт, недовършено, нещо, което предстои да се случи, или пък тепърва има някакви планове за това пространство. Няма повече информация. И нека тук обърне внимание на полемиката, която традиционно се води в социалните мрежи. Биляна Йорданова пък отговаря, че един телефонен разговор до водоснабдяване и канализация ще отнеме същото време, колкото снимането и писането на този пост. За съжаление, обаче не е точно така. Кико Цветков обаче. Те така са се появили и каналите във Венеция. С усмивка. Да, хубаво да имам чувство за хумор, дори когато има такъв казус. Сега... Не, нека да се подаде на ВИК този сигнал, наистина, ако те са виновни, разбира се. Разбира се. Обратно към София, квартал Стрелбище, съдейки по мястото, изглежда, че това е точно до Южния парк, някъде може би в района на улица Нишава. Скандално паркиране е в зелена площ. За съжаление, и това не ни очудва в столицата, колкото и безумна и негативна практика да е. Виктор Харалампиев публикува тази снимка с браво и 4 удивителни, разбира се, иронично браво. Постъпката говори за висок морал. Даниел Мотъвчиев продължава, разбира се, с иронията. Да, все пак ние знаем обаче, че от Центъра за градска мобилност доста обикаля това пространство. Може би този човек е бил санкциониран или поне се надяваме, ако не е, това да е изолиран случай. Много, много, много да му се е налагало да се остави автомобила по този начин. Колкото да му се е налагало, няма оправдание. Не може да се спира така. За бързо. Аз съм за малко, нали? Това е обяснението. Аз само не виждаме за малко. Да, на аварийни мигачи. Да. Но, както се казва, продължаваме напред. Продължаваме напред към капитан Андреево. Мария Велкова сигнализира за вероятно поредната голяма колона автомобили около граничният пункт. Това е преди 21 часа е публикацията, малко Търново към 8 часа сутринта. Да, очевидно трябва да се заредят с търпение всички, които са решили да пътуват и да преминават оттам. Не мога наистина да бъда категорична в последните дни дали това е практика и защо това се случва. Може би пак заради засилен контрол или нещо подобно. Наистина няма и повече информация. Но пък с едно предупреждение, проверете, ако ви се налага да пътувате, дали има такива все още опашки. В крайна сметка говорим за капитан Андреево, да повторим, втората най-натоварена граница в света след американо-мексиканската, така че е нормално да има опашки. Просто винаги, когато минаем оттам, трябва да сме подготвени с няколко екстра часа, да се надяваме не единонощие повече да. В лошите случаи. Но обикновено леките автомобили преминават по-бързо, логично, от тежкотоварните. Сега към Плевен. Забелязано в град Плевен е фейсбук групата. А Десислав Тинков сигнализира с видеоклип. Нека го видим. И да чуем обаче. Трябва и да чуем, да. Вероятно става дума за миене на улици между 2 и 3 през нощта. Според него не се спазват нормите за шум, обръщение към господин кмета и закана за жалба. Не само в Плевен, трябва да кажем. Има такива оплаквания от една страна от камиони, които почистват, мият улиците и събират букука, от друга страна от сметоизвозващите. Въпросът е обаче сега, ако е в час пик, рано сутринта в трафик, ще кажат, затруднява движението. Сега ли, по когато всички тръгват на работа, трябва това да се случва. Тоест, малко трябва да изберем от двете злини. Дали да ни е шумно през нощта, но все пак да се свърши някаква работа или не. Аз ще се използвам да обърна внимание на друга практика. Мен пък нощта ме будат зари. Заря, т.е. провеждането на заря в столицата около полунощ за рожден ден. Разбирам веселбата на хората, но
хора като нас, които работят в сутрешния блок и лягат по-рано, е много проблемно. Скоро може да ти се реваншираме с една заря за твоя рожден ден. Чудесно. Добра идея, нали? В 4 сутринта или в 5.55, например. Да. Сега нещо, което обърнах внимание в началото на предаването и казахме, че ще ви покажем. Става дума за изходящият въздушен трафик от Руската федерация. Тема, за която говорим още от обявяването на частичната военна мобилизация в Русия. Виждаме наистина, не става дума за пропаганда или за спекулации. Това са всички излитащи полети. А долу на картината можете да видите това в какъв времеви момент се случва. Става дума за 21 септември, сряда. Това са всички точните напускащи часове дори, да, са показани. От тук виждаме всъщност трафикът от Санкт-Петербург и от Москва. Предимно дестинацията, интересно, но е Турция и не толкова Истанбул, някъде надолу към Измир, към Кемер. Виждаме и към Грузия. Някои полети изчезват вероятно към Близкия изток, други към Далечна Азия, Сибир. Да. Има на къде. Така иначе за обикалята летищата и изобщо страните, където знаем, има и санкции, се изискват и визи и не е възможно пътуването. И за финал, за да видите до край тази визуализация, отидете на въпросният сайт, тъй като в момента все още сме на 21 септември, трафика става все по-усилен. Да, да, продължава. Виждате, че ние сме до някъде само на този клип. Може да видите до края за какво става въпрос. На фона на това, че има отричане от страна на Русия, че няма нищо, кой знае колко извънредно и няма толкова напускащи. И това е фалшива новина за напускащи. Абсолютно. Всъщност това, което се случва, е критичната маса напуска Русия, става вероятно все по-лесно за режима, но толкова по тези теми. Сега, като заговорихме вече обаче за нещата, които се случват така или иначе и заради, може би, войната и в Украйна, сега точно за това ще стане дума. Украинските чуждестранни студенти не могат да напуснат държавата си, за да започнат обучение по време на военно положение. Това съобщи Държавната гранична служба. По тази тема има доста спорове. Да, и информацията се променя всеки ден. Повече детали в репортажа на Мария Плачкова. Няколко украински семейства вече зарадваха децата си с нови ученически раници, оборудвани с всичко необходимо за училище. Ти може да си ги сложите вътре. Ага. Благодаря. Всего доброго. Здоровичка крепко. Спасибо большое. 10 първокласници, които живеят в Русе, не са успели да чуят първия училищен звънец в родните си градове. Даня е в 6-ти клас, обучава се онлайн в Одеса, защото му било трудно да научи български език и да се запише в русенско училище. Тук е от близо 5 месеца. Тъгува за своето училище и за приятелите си. В Украина има много приятели, които не виждам и много ми се ще да сме заедно, да ходя на училище, защото там се случват интересни неща, а така да гледам в екрана и да уча изобщо не е интересно. За Даня се грижат леля му и баба му, която е с инвалидна пенсия. С още техни роднини живеят в русенското село Красен. Всички сме заедно, помагаме си и благодарение на вашите помощи от храна и дрехи успяваме да се справим, за което много ви благодаря. Виктория избра тетрадки за племенника си. Тя и сестра й работят, но разходите им са големи, затова е благодарна за даренията. Имам племенник, той е в 4-ти клас тук в училище, отец Паиси. Ние сме от март в Русе и той се справя доста по-добре от мен с българския. Свиква с новото училище, вече има и приятели. Благодаря на тези добри хора, които ни даряват тези пособия и тетрадки. Тези скъпоценни училищни пособия всъщност ни бяха предоставени от дарители от цялата страна. И надяваме се да продължи тази кампания до края на месеца, защото децата имат нужда от тази подкрепа. Те са изключително скромни, те вземат само това, което на тях им трябва и ще им потрябва в училище. И винаги се грижат за това да има и за някой друг, да има и за другите, които имат нужда. Хуманитарната католическа организация продължава да подкрепя украинските бежанци, като им осигурява жилища, работа и здравни услуги. И така, току-що видяхте част от благотворителната кампания «Училищен звънец с Каритас», русенска хуманитарна организация. Става дума за оказване на помощ на 50 деца на украински бежанци, които са се установили в Русия и региона и ще могат благодарение на кампанията да получат училищни пособия. До края на септември ще бъдат подпомогнати още 100 социално слаби момичета и момчета благодарение на Каритас. Сега, прехвърляме се към кратък поглед и обзор на темите и гостите в предаването ни до 9:20. Ще говорим за икономиите за бита. Специален наш гост ще бъде Богомил
Николов от Асоциацията на активните потребители. Как да спестяваме от електроенергия, как да използваме ефективно домашните си уреди и какви домашни трикове можем да използваме през идващата есен и зима, за да облегчим своите сметки, които очакваме да бъдат високи. Разговор с него след 7.25. Ще говорим и за Европа, и за войната в Украйна. Бившият външен министър Ивайло Калфин ще бъде наш специален гост след 7.40. Ще говорим за солидарността на ниво Европейски съюз и за подхода на Съюза спрямо Москва и спрямо войната в Украйна. И за изборите пред нас от философска, от обществена гледна точка, от политическа. Професор Огнян Герджиков е наш централен гост след новините в 8. Очаквайте разговора с него. След малко следва спортната емисия, след това ще видите новото издание на рубриката Питай експерта, а преди всичко прекъсваме за секунди. Останете с нас. Много кратка почивка. Отново питаме експерта по важните потребителски теми. Днес на Фокус е една съставна част на нашата култура и менталитета, именно нашият автомобил. Стара или нова кола, какво да внимаваме при покупка и при продажба и разбира се за безопасността, когато управляваме автомобил. При нас е Филип Лазаров или иначе казано просто Филип от Бирчка. Добро утро. Добро утро на всички, добро утро и на драгия зрител. Господин Лазаров, да започне такава времена, в които знаем, че отново се чака много за нов автомобил. Какво според вас е по-удачно? Да търсим автомобил втора ръка или все пак да се насочим към нов? Или всичко това зависи от възможностите и нуждите на този, който търси? На първо место винаги съм казвал, че хората трябва да изберат автомобила си по възможностите и автомобил се избира. Всички дами и всички хора го избираме, разбира се, по красота и колко ни допада, но всъщност автомобила е като уред за работа. Това означава, че ние трябва да си изберем автомобила точно по начина, по който ние живееме и да ни бъде полезен. Защото ако го изберем просто по красота, може да се окаже, че може да ни скъса джоба и може да се окаже още повече, че да ни върши работа и да ни бъде полезен. Ако се върнем назад във времето, преди 20 години в едно семейство имаше горе-долу един автомобил и евентуално ако сина или щерката така имат желание, имаше още един автомобил. Сега обаче се вижда, че в едно семейство 4 души има 4 автомобила пред блока, да не кажа, че има и 5 и един стар, който седи за резерва. И оттам се променя вече цялата структура на абсолютно цялото движение в България и търсенето и потребността, разбира се. Да, много ми хареса това да не го избереме по красота. За блондинката, която попита или каква кола си купи, тя каза червена, е много добро уточнение. Аз абсолютно подкрепям и така трябва да бъде. Когато си купуваме автомобил, разбира се, че трябва да ни харесва, защото всяко сутрин, когато отиваме към него, когато си тръгваме от него, трябва да ни радва. Но трябва първо да се съобразиме с техническото състояние на автомобила на първо място и това, за което ще го ползваме и тогава на трето място, колко много ни хареса. Да, но компромисите, които трябва все пак всеки от нас да е готов да направи. Предвид пазара в момента и това, че се чака дори за автомобили втора ръка и техния внос, за кое не трябва да правим компромиси, за кое можем да кажем това и ние ще си го поправим, ще купим, ще заменим при добър майстор. Значи, първото нещо, което трябва да направим е, то има начин на търсене на автомобил. Първо трябва да си сметнеме с какво разполагаме, защото нашия автомобил, той ни става спътник на джоба. Особено личния автомобил, а не служебния, той не ни изкарва пари, той ни взима. И ние добре трябва да сметнеме дали трябва да ползваме градския транспорт, дали ще караме тротинетка, дали ще ходим пеш или ще трябва да си закупим автомобил. Като решиме, че си закупим автомобил, там насетне трябва да си го пробереме правилно. Трябва да си харесаме, ако е второ потреба, няколко автомобила, да отидем да ги видим и този, който най-много ни допада, задължително на първо място. Автомобил без преглед от сервис не се купува, когато е второ потреба. Дори нали, често срещаме наш приятел, той ми е много близък, аз знам, че той си го поддържа чудесно. После, за да бъдете приятели все още и роднини, нека автомобила да бъде прегледан и за двете страни. Защото човека, който притежава автомобила, може да има проблем в автомобила, просто да го е допуснал майстора на вашия приятел, а не вие или не човека, с който
вие сте чудесни приятели, за да не се изпокарат. Но майстора, какво трябва тогава да прегледа на автомобил? Кои неща са видими, кои не могат да бъдат открити? Това вече е малко сложен въпрос, тъй като един автомобил има над 10 000 бройки части. Както от една от най-големите световни компании в света, шефа на автомобилостроенето, каза, нашите автомобили са до животна гаранция, и тогава журналиста го опита и му каза, какво значи? Той каза, 3 години. Значи абсолютно означава, че след третата година автомобила вече... Следващия, моля. Не, той е за към България. Така че от тук, ние как се шегуваме, това е самата истина. От тук на седне следва всеки един автомобил да бъде абсолютно правилно прегледен. Хубава диагностика, хубав преглед за купуване. Това означава, че трябва да имате доверие на сервиза, който го прави. И много е важно да разбира от съответната марка. Никой не е казал, че трябва, разбира се, да бъде в чисто нов фирмен сервиз, защото и фирмените сервизи, хората работят с нови автомобили, пък. Защо трябва да разбират от автомобили, които вече са на 10 или 15 години? А в България пазара като цяло най-много са употребяваните автомобили между 5 и 15 хиляди лева. Напоследък гледам, че има тенденция хората, които са решили да купуват нови автомобили, са се ориентирали към електрически, което е чудесно. Нали, подкрепям нова технология. Все още ние, колкото българите сме модерни и имаме последния модел телефон или последната дреха, всъщност за някои неща обаче не, той електрически още не, аз не го харесвам, но не може да се откажем вече от новите телефони и да се върнем на домашния. Просто няма как. Казвате, при покупка на кола втора ръка да внимаваме и за вътрешната, и за външната красота, но има ли как да филтрираме като цяло на първа фаза избора си, т.е. вид търговец, произход, държава на автомобил, някакви други белези, преди да пристъпим изобщо към покупко-продажба? Както обичам да казвам, живеем в страната на ограничените възможности, на неограничените, не на ограничените, и при нас могат да се случат неща, които в чужбина няма как. Тук може наистина, колкото и да няма автомобили, може да попаднем на изключителна сделка. Много хубав автомобил, прекрасен, чудесен, наистина, на чудесна цена. Просто трябва да внимаваме, да гледаме, да дебнеме и да си вършим нашата работа. Да ходим да гледаме какво ще ни хареса. Колко време трябва да обикаляме, да се дадем време? Още преди пандемията беше наобратно. Имаше много автомобили и нямаше толкова голямо търсене. Обаче от пандемията насам всеки един човек, който дори отделил малка сума парички, си казва, защо да се возя в градския транспорт, като сега е момента да си купа кола. Търсенето става доста по-голямо, но пък вече нямаше внос заради ограничението на границите. Сега пък заради производството знаем липса от компоненти, имаме проблеми, плюс пандемията, плюс войната. И от тук насетне цените започнаха да скачат. Автомобили, които преди 3-4 години струваха, образно казано, средно 10 000 лева, сега струват 15 000 лева. И впрочем наблюдаваме нещо изключително странно напоследък. Чуваме от приятели, от познати, как те са продали своят автомобил за по-голяма цена, от която са го купили, което е абсурд. Знаем, че в момента, в който купим една кола, дори да е най-елитната немска марка, на втория ден тя вече е загубила от цената си. Това е когато е нова. Сега. Но в момента дори хората трябва да внимават и преди да си продадат автомобила да проверят колко струва. Защо? Защото може да се окаже, че ти си я продаваш и си казваш, оп, на далавера съм с 2000 лева нагоре, но се оказва, че ти не можеш вече да си закупиш същия клас автомобил и същата година на тази цена, която си продава автомобила. Така че внимателно, драгия зрител, да гледа и да сравнява. Откъде са, къде е вноса в момента на автомобили втора ръка? И това, което и Симеон попита, ние сме свикнали в някакви стереотипи да вкарваме точно този внос. Да е от Италия, да е от Испания. Всеки си има своите аргументи за това, разбира се. Сега стана много интересно. Автомобилите в България, по-евтините влизат Италия, Германия, Австрия, Швейцария. Но да не забравим, че сега цените там се дигнаха, защото при нас винаги нещата се случват малко така на забавено положение. Цените се дигнаха и сега какво се оказа? Че автокъщи от тук връщат автомобилите, които са вече лъснати и направени, обратно в страните, от които са ги взели, там ги продават на много по-висока цена. Затова сега, ако се разходим на масово на пазарите, виждаме, че няма автомобили. И наистина няма автомобили на фона на това, което беше. Дори втора ръка. Да, дори втора ръка. Още не говорим за нови. Да, даже сега се оказва, че напоследък... Той пазара, интересно, че ние не си говориме, но само през една седмица нещата се менят жестоко.
вкарва някоя от големите марки, примерно 250 автомобила, имали са някъде на склад, изведнъж се оказва, че там има. И така човек се подлъгва, отива примерно в някоя марка, те казват, о, ние имаме автомобили. Той казва, какво си даваме зор? И аз спокойно, обаче отиваш в другата марка и се оказва, че въобще няма и чакат хората следващата една година. И господин Лазаров, в такива времена, ето отново заговорихме за чакане на автомобил, като по времето на комунизма, скъпи горива, алтернативи, градски транспорт, също така наемане на коли в градски условия. В целият този фон ще остане ли автомобила централна част на нашия менталитет? Моите очи със сигурност за следващите 50-70 години българина менталитета винаги ни е бил такъв, че автомобил е една от главните ни части в живота. Ценност. Точно така. Дори къщата не ни е толкова важна, колкото колата. Защо? Защото комшията я вижда и е важно какво ще каже комшията. Последна минутка и много така близ въпроси, които откроихме от нашата фейсбук страница. Ми се иска да отговорите. Километража. Нали, трябва да не е много карана тази кола. Пък те всичките не са карани. В гараж и са даже собственик някоя възрастна дама от Германия. Да, докторка. Така, тук как трябва да се внимава, когато купуваме автомобил? На първо място трябва да видим днес състоянието на автомобила, защото автомобилите, които са внесени от Европа, почти е невъзможно да знаем на какви километри са. Има понякога, когато имат пълна сервизна история, може да се проследи, да, но автомобили, които ние караме нашия автопарк над 10 години, е почти невъзможно. Затова гледаме сегашното състояние. Аз обичам да давам пример много. Нали, когато си вземеме прекрасна половинка и тя е на 25 години, е чудесно, но не си иска да вземе на 50. Така че, не, че имаме нещо против 50 годишите, но същото и с автомобилите. Когато си купиш кола на 50 000 км на 101, като купиш на 200 или на 300 е друго. Важна е поддръжката в двата случая. Точно обаче. Така. Така че да го имаме предвид. Добре, нека да сложим точката тук, въпреки че разговор със продължение, каним ви отново, за да си говорим вече от гледна точка на безопасността, защото тя също е много важна. И беше акцент в вашите кампании. Благодарим ви и отново с призив да внимаваме при покупката на автомобил. Този път има подводни камъни, но в автомобил си остави централна част в живота ни, както споменахме. Искам само да го завърша, че всъщност автомобил е едно много важно нещо в нашия живот и много трябва да внимаваме с него, не само при избора, особено към управлението. Когато заходиме, това нещо всъщност контролира нашия живот и живота на околните. Не е просто нещо, което ни предвижва от точка А до точка Б. Трябва да внимаваме, защото сме на работа, когато караме. Благодаря ви. Само отново да ви напомня, че Facebook страницата на предаването или StartEdBNT.bg е вашето място, в което може да ни предлагате гости за рубриката Ни питай експерт или пък да задавате въпроси. Иначе още веднъж към Украина, украинските чуждестранни студенти не могат да напуснат държавата си. Вижте защо в репортажа на Мария Плачкова. Около 100 деца започнаха нова учебна година в украински образователен хъб в София, създаден от фондация Отворени врати. Ето го учениците от първи клас. Образователният център е с капацитет за 200 деца, които ще се обучават по украинска учебна програма през интернет и с помощта на украински учители. В нашето училище имаме 11 класа. От 1 до 8 сега учат в първа смена. Втора смена от 9 до 11 класа. Имаме 7 стаи. Имаме актова зала, спортен зал и учителска, където можем да решаваме всички организационни въпроси. Най-малките дечица учат от първи клас, започват най-базово. Имаме голяма стая с информатика. Заповядайте, ще ви покажем. В кабинета по информатика работи учителка от Украина Диана. Тя е майка на 3 деца. По-големият син учи в Украински университет, а 9-годишните близнаци в образователния център. Децата с нетърпение очакваха откриването на хъба, споделя Диана. Момент, коли діти... Имаше момент, когато децата заедно с нас, родителите, миеха чиновете, събираха столовете и изнасяха буклук. Те силно искаха да се отвори училището. За нас това е много важно, за да могат да ходят на училище, да общуват и да се социализират. Това е част от техния обичаен живот, от който те бяха лишени. Це їх життя, якого вони були
Идеята за образователен център възниква още от самото начало на войната, когато украинските майки у нас започват да търсят места, където децата им да продължават обучението и без да се притесняват за езиковата бариера. В България харесва ли ти? Да. А какво учите сега в момента? Украински език. А български учите ли? Да. С общи усилия на фондацията, родителите и дарителите след половин година проектът се реализира, но има още и много работа. Има оборудване, което трябва да се добави. Трябва да се добави система за отопление, например климатици, защото идва студения сезон. И центъра трябва да продължава да плаща найем и режими, защото се намираме в сграда, която сме наели от частен собственик. До момента, в който можем да получим, да ни бъде предоставена евентуално в един прекрасен момент обществена сграда, където можем да продължим. Въпреки трудностите, тук срещнахме въодушевени, усмихнати деца и родители, които се радват на възможността да се обучават на родния си език. Освен това, в центъра има и допълнителни курсове. Управлението, кризите и възможните решения. Какво ни разделя и обединява? Гост – професор Огнян Герджиков. Европа между енергийната криза и събитията в Русия след обявената частична мобилизация. Анализът на бившия външен министър Ивайло Калфин. Съветите на експертите за предстоящия отоплителен сезон. Има ли ефективен начин да спестим от сметките за ток и отопление? Добро утро, уважаеми зрители! Казваме на онези от вас, които сега се събуждате. Благодарим ви, че започвате деня си заедно с нас и от нас ще научите важното по света и у нас. С следващите ни репортажи, репортерите ни по места ще ви разкажат и различни истории, някои от които, разбира се, продължаваме да следим и в следващите ни предавания. Време е сега да направим една равносметка. Година след градушката, която унищожи хиляди декари зеленчуци в община Калояново, производителите работят на загуба. На фона на повишените цени на торове, препарати и материали за напояване не е преминал и страха от природно бедствие отново. Реколтата тази година е добра, но се изкупува на миналогодишните цени. Мариела Хубинова и Стоян Атанасов разказват. Заради забавените обезщетения след градушката, повечето стопани са засели доста по-късно площите с зеленчуци. Изплатените суми обаче не покриват и увеличените разходи тази година. Дори гумените мъркучи за капковото напояване в оранжериите са по-скъпи. През годината купувахме на 7 стотинки, преди една седмица, 10 дена да кажем, взехме вече на 7,7 стотинки. А миналата година беше под 7 стотинки капковото. Ето в този вид, почистени и пакетирани, салатите тръгват тук от полето край Ръжево Конаре към големите вериги. Тази година себестойността на една салата е два пъти повече от миналата година. За сметка на това обаче, изкупната и цена остава същата. От 30 до 60 стотинки. При което, когато цената е 30 стотинки и сме дали 25 стотинки е себестойността, просто ние оцеляваме. Ние дори не изпечелим. В случая работим, за да си продадем продукцията, защото ни е жал да оставим пък и на полето. Заради високата цена на амбалажа, консервни фабрики изкупуват все по-малки количества от продукцията. Нямат в какво да слагат продукцията, която преработват. Тук в района, знаете, че от миналата година колко чушки се гледат и тази продукция няма къде да отиде. Който е заложил на ранно производство, в момента всичко изгнива на корените. Фермерите все още не могат да забравят преживяното преди година. Винаги имаме някакво притеснение, като се зададат облаци и че може би нещо ще се случи пак с нас. Липсата на работници, които предпочитат гроздобера в чужбина, създава опасност голяма част от продукцията да остане неприбрана от полето. Сега се пренасяме към Югозападна България, по-точно към Благоевград, за съжаление с поредните актове на нехуманно поведение към животни. Над 20 кучета и котки бяха намерени натровани в благоевградските квартали Еленово и Орлова Чука. Престъплението е от преди два дни, а заловени ли са вече извършителите и какви са причините за това престъпление? С отговорите включваме сега Алим Исанков от Благоевград. Добро утро!
Доброто, истинска война обявена между част от жителите на Благоевград и безстопанствените кучета в областния център. Социалните мрежи и голяма част от хората споделят, че въпросните глутници заплашват майките с деца и възрастните хора, докато те ходят сутрин на работа и се прибират късно вечер. До нехуманния акт, обаче преди 48 часа, жителите на 29-ти блок в 209-ти блок в ЖК Еленово са били свидетели на наистина плашеща гледка. Каква точно е била тя, господин Валери Стоянов ще разкаже. Господин Стоянов, излизате сутринта и какво видяхте? Ми излизаме и виждаме труповете на три отровени кучета и едно кот, което беше стресиращо за всички живущи тук, защото това са кучета, които ги се обгрижват от хората в блока, всички са кастрирани, маркирани, обезпаразитени, вакцинирани. Част от тях три бяха оперирани, върнати към живот. И сутринта ставаме и трите кучета отровени и едното кот. Жени плачат, деца гледат. Много неприятна гледка. Точно за въпросните кучета и коти, за които споменате, те дори са си били, казахте, част от вашия блок, от семейството, гледани, стопанисвани. Даже някои са били за осиновяване. Да, всички кучета имаха имена, хората ги познаваха по име, грижаха се за тях. Едното от тях беше готово за осиновяване. Вчера трябваше да го осиноват. За другите също имаше, нали, говорено да се осиноват и те от нашия блок. Тук има осиновени и в чужбина, и в България поне 4 кучета от доброволческата организация, която се грижи за тези кучета. Това е в общи линии. Съгласни сме, че не е хубаво да се събират на глутници тези кучета. Опасно е, но не е това начина, не е хуманния начин. Те бяха с някаква много силна отрова, нали, отровени тези кучета, защото, извинявам се за израза, но всички бяха с пяна на устата, с кръв. И се бяха изходили за извинение. Беше отвратителна и потресаваща гледка сутринта. Вие ходите сутрин рано на работа. Кажете, какво мислите вие за този изключително нехуманен акт? Страх ли ви от кучетата и като цяло? Не, мисля, че това е начина за намаляване на популацията. Начина е кастриране и осиновяване. Това, което правиме доброволците от нашия блок. Имаме не само тези кучета, които сме гледали, други кучета сме гледали и са осиновявани. По-младите момичета търсят по Фейсбук групи, за да ги осиновят. Изпращали сме по Animal Rescue и в Пловдив една организация, която им търси осиновители дори и в чужбина. Така че изказването, че доброволците печелят от гърба на бездомните кучета, не е верно. Ние даваме от собствените си пари за кастриране и за лечение, а по-нататък тези организации, те са известни. Примерно Animal Rescue. Я кажете, моля ви се, имате ли представа кой може да го е направил? Аз мисля, че някой от този блок, който не обича кучета. Тъй като лаяли. Ами това е начин за изразяване. Освен това, кучетата се защитават по този начин, тъй като те биват замерени с камъни и с пръчки. Идете на мястото на къщичката да видите колко пръчки има там. То също е животно, което се опитва да се застрашава, но нито едно куче не е хапало човек. Ако е провокирано, може и да охапи. Но до сега не се е случвало такова нещо. Аз лично съм виждала от моя вход, без да ме знаят, как се удрят кучетата и се замерват с камъни. Без причина. Ми без причина, да. Много ви благодаря. Тази госпожа тук каза, че знае двама човека, които са разхвърляли отровна храна на въпросните животни. Да. Кажете, как се казвате? Николина Ангелова. Какво сте видяли, господин? Аз една вечер идвам от болницата и три момчета, един я нещо говориха, той си тръгна. Един я живее на 43-ти блок, а другия не знам къде живее. Викат кучетата, видех нещо им слага като бел. Викам, какво им даваш, бе? Бегай, почна някакви работи да дума. И аз викам, Господ има. Отидох 20 крачки, това куче е така, мая се и падна. Отровено е.
Еми, бело ми им даде, аз видях какво му даде. Греха ми, тия кучета не правят беля. Аз имам защита от него. Ако лай, бега бе, бега. Много ви благодаря, госпожа. Очаквахме тук и кмета на община Благоевград, който за съжаление не успя да дойде. От полицията в Благоевград ни казаха, че към момента се води разследване, но все още не се знае кой е отровил въпросните кучета и котки, забележете. Но от община Благоевград споделиха, че проблема с безстопанствените кучета в града наистина е огромен и войната, която, така необявената война, която започна, би трябвало да се прекрати в най-скоро време, а помощ трябва да окаже самата държава. Благодаря ти, Ели. Всъщност този проблем има точно тези две гледни точки. Нямат място на улицата бездомни кучета и котки, разбира се. И за тях институциите трябва да се погрижат и не трябва хората, естествено, да ги изоставят. Но от друга страна, част от проблема е, че и онези, които се отнасят по този начин към животните, не биват залавени и много малко осъдителни присъди влизат в сила, така че да е и като превантивна мярка за другите, които посмеят да направят подобно нещо. Да, зоополицията, за съжаление, у нас все още е в етап на разработка. Има такива отряди, но очевидно им трябва повече капацитет. Сега, сменяме темата и ще говорим и за това, което прави МВР и в контекста на предстоящите избори. Специализирана полицейска операция се провежда в този час на територията на област Добрич. Целта е да се противодейства на престъпността, включително, както казах вече, и за престъпления, които касаят изборните права на гражданите. Да, изграден е временен контролно-пропускателен пункт на най-натоварения път Добрич-Варна, именно в района на село Стожер. Подробности за акцията сега ще разберем от нашия екип на място и по-специално от Надежда Карапанчева. Добро утро, Надежда. Добро утро. Тук на контролния пункт всъщност има няколко екипа на полиция и жандармерия. Те спират всякакви автомобили, и тежки, и леки, и се проверяват основно. Сега подробности ще разберем какво всъщност състои проверката от главния инспектор на КАП Пътна полиция Добрич, Жулиян Минев. На територията на областна дирекция на МВР Добрич в момента се провежда мащабна специализирана полицейска операция за противодействие на престъпността, осигуряване на добър обществен ред и спазване на правилата за движение по пътищата. В операцията участват максимален брой сили и средства на пътна, охранителна полиция, службите на криминална и икономическа полиция, както и предадени сили от дирекция жандармерия. Разбрахме, че всъщност специализираната полицейска операция е започнала още с нощи в три невралгични точки в областта. Къде и какви са резултатите до сега? Така е, да. Значи от вчера на територията на Добрич и Каварна при проверка на два частни адреса са установени количества наркотични вещества, електронни везни, суми пари. Лицата са задържани. По случая се работи и по двата случая. Отделно от изминалата нощ са установени двама водачи да управляват моторни превозни средства под въздействие на алкохол и един под въздействие на наркотици. Общо задържаните лица до момента са 13 за различни извършени престъпления. Казвате 13 души задържани. Има ли сред тях такива, които са се опитвали да купуват гласове? За момента няма данни за нарушения по изборния процес. Една от основните задачи на операцията е именно тази, както и предотвратяване на нелегалния трафик на хора и незаконната миграция. Знаете, вчера в Каварна има задържани мигранти. Макар и с лодка, но не са рядко случаите през двата сухопътни гранични пункта да бъдат задържани единични или малки групи лица. Да. Какво всъщност още включват проверките? Разбираме, че тежките автомобили вероятно се проверяват и за мигранти. Точно така. Леките се проверяват основно по закона за движение по пътищата. Акцент е установяване на водачи, управляващи моторни превозни средства под въздействие на алкохол, наркотици и неправоспособни, тъй като той е вид нарушение, въпреки широкото медийно отразяване на този проблем, зачестяват и откакто така изпълняваме разпоредените мерки на министъра и на главния секретар за този засилен контрол пътищата,
ежедневно установяваме и вадим от движението такива водачи. Да, има ли и малолетни сред тях в нашия регион? За съжаление има. Тук за последните 10 дни малолетни няма установени, но броя на установените водачи никак не е малък. 12 неправоспособни, 15 водачи под въздействие на алкохол са управлявали моторни превозни средства, от които 11 са с концентрация над 1,2 на 1000, както и 7 водачи управлявали под въздействие на наркотици. Това е само за последните? За последните 10 дни. Да. Кажете ни само до кога ще продължи проверката? Проверката ще продължи през целия ден. Краен час предлагам да ни обявяваме към момента. Като приключи операцията, ще бъдат обявени резултатите. Благодаря ви. Чухте, 15 души до момента са задържани за различни престъпления, сред тях и притежание на наркотични вещества. Проверката ще продължи до края на деня. Много ти благодаря. Продължаваме ние да следим традиционно в тези дни на годината, особено преди избори, има зачестени проверки на МВР. Почти винаги е така, биват разбити различни групи, обикновено тези занимават някои от тях и с нелегална дейност и понякога става дума за координиране на гласове в особено големи размери. Толкова по тази тема за сега. След рекламата обаче, уважаеми зрители, задаваме въпроса, който все по-често се задава от всички нас като потребители. Има ли начин да спестим от електроенергия от високите сметки, без да стоим на студено и на тъмно? Отговорите след малко. Управлението, кризите и възможните решения. Какво ни разделя и обединява? Гост – професор Огнян Герджиков. Европа между енергийната криза и събитията в Русия след обявената частична мобилизация. Анализът на бившия външен министър Ивайло Калфин. Съветите на експертите за предстоящия отоплителен сезон. Има ли ефективен начин да спестим от сметките за ток и отопление? И така, уважаеми зрители, както ви обещахме и преди прекъсването, за това можем ли и как да спестяваме от електроенергия, а и не само, изобщо от сметките, които ни предстоят през зимата и без това особено много да ни влияе. Търсихме отговорите в наша репортерска проверка на Алекс Донев. Сега ще видите репортажа. Веднага след това следва и разговорът ни в студиото. С настъпването на по-студеното време започваме да се замисляме за отоплението на нашите домове, но и за сметките, които идват с това. Предвид растящите разходи е логично да се запитаме, можем ли да спестим от сметките за отопление и ток. Потърсихме мнението на инженер Йовко Раканов. Когато става въпрос за централно отопление, преди всичко той съветва правилно да изберем подходящата за нас температура в дома ни. Да не използваме повече енергия, отколкото ни е необходимо, защото тази енергия се губи през стени и през фуги на прозорец. Инженер Раканов съветва да не регулираме температурата с отваряне на прозореца, защото това поврежда термоглавата. Вентилът остава отворен и консумацията на енергия се увеличава значително. Хубаво да се отваря за кратко, когато отваряме да го слагаме на звездичка и след това, като затворим прозореца, да си го върнем на степента, която сме определили. Често в началото на отоплителния сезон потребителите забравят термоглавата завъртяна на 5, за да се напълни радиаторът с вода. И така първия месец се натрупват големи сметки. Съветът е да проверим кога топлофикационните дружества ще започнат работа и да оставим вентилите на радиаторите отворени за не повече от няколко часа, след което да ги нагласим на силата, която желаем. Ако имота се отоплява само на електричество, да, климатика е най-ефективният избор, сравнено с други отоплителни уреди, като духалки, като радиатори. Експерти посочват подовите климатици като по-ефективни и дори по-енергоспестяващи. Особено ако са енергиен клас А3+, тъй като успяват да затоплят въздуха отдолу нагоре и така да не се хаби ненужно енергия. Трябва да поддържаме температура, която да ни е комфортна, но няма смисъл от повече. Всяко едно увеличение на градусите ще се отрази чрез ръст в сметките. Ако
Използваме разумна температурна граница, 20 градуса. Даже в Германия видях, че на 19 искат да го препоръчат, но да кажем 20-21 градуса и просто да сме си облечени в къщи, когато стоим. И при централно отопление, и при такова с електричество, съветът е, когато не сме в жилището, да намаляваме температурата, за да пестим енергия. При по-новите отоплителни тела дори има възможност дистанционно да увеличим градусите 10-20 минути преди да се приберем, за да ни бъде комфортно. Но иначе, ако докато ни няма, той си работи на същия режим, тая енергия през стените, през прозорците я губим. Колкото по-не работи, когато не е нужен, толкова по-голяма икономия ще се направи. Все пак най-ефективната стъпка към пестенето на енергия вкъщи е поставянето на топоизолация. Друг огромен консуматор на енергия е бойлерът. Тук съветът е да намалим градусите му на по-ниска степен. Инженер Раканов има съвети и за кухнята. Друг важен момент е да се използва капак върху тенджерата, когато се готвят някакви варива, тъй като той съкращава времето за достигане на температурата на кипване и съкращава и времето за готвене съответно. Ако се намали степента на хладилника, така че да задоволява, нали, нуждите, да не се разваля храната, няма смисъл да седи на по-висока степен. Също се отнася и за градусите на фризера. Друг съвет за хладилника е да стои в най-хладната част на помещението, защото ако го нагрява слънцето, ако е близо до прозореца, съответно компресорът ще работи повече. Важно е зад хладилника да се осигури достатъчно пространство, за да циркулира въздух и да не се претоварва компресорът. А когато го отваряме, да става бързо и винаги да се уверяваме, че сме го затворили добре. Много енергия черпят още пералнята и сушилнята. Пералнята най-основният и разход, който дава от към електроенергия, е точно за загряване на водата. Така че ако позволява да перем на по-нисък градус, съвременните перилни препарати го позволяват това, може да се намали градуса. В допълнение можем да използваме програми, които работят по-кратко. Относно сушилните, съветът е, ако програмата позволява, да не сушим до пълно изсъхване, защото именно последните обороти на сушене са най-енергоемки. Сред другите ненужни консуматори на ток са забравеният включен телевизор или модем на кабелен оператор. Това е, нали, безмислен разход на енергия, още повече, че му съкръщава и самия живот на телевизора. Разбира се, важно е и да изключваме електроуредите от контактите, когато няма да бъдем за по-дълго в дома. Освен, че ще спестим енергия, ако не го направим, при евентуална грамотевична буря, някои от уредите могат да изгорят, а дори и да предизвикат пожар. Запалва се зарядното за лаптопа и предизвиква пожар в целия апартамент и даже в околните апартаменти, причинява щети за стотици хиляди левове. От практиката си инженер Раканов споделя, че е изключително важно да подменим кружките в дома с енергоспестяващи. Разликата между стара 60 вата кружка и енергоспестяваща 12 вата е видима, както с просто око, така и в сметката. Освен това, те имат и по-дълъг живот. А най-често ненужно се хаби енергия от забравени включени уреди, като телевизор, компютър, кафемашина, както и лампи или вентилаторът в банята. Експертите съветват още, когато е възможно, да се възползваме от нощната тарифа. Ако успеем да приложим всички тези съвети, е възможно да намалим сметките си за отопление и ток с близо 20%. Но в крайна сметка, най-важното е у дома да ни бъде комфортно. И така продължаваме и надграждаме темата. При нас вече е Богомил Николов от Асоциацията на активните потребители. Добро утро. Добро утро. Господин Николов, да започнем и да продължим с конкретни примери за малките домашни трикове, които могат да ни спестят пари в дългосрочен план, предвид очакванията за зима. Да поговорим за отоплението, за триковете, свързани с електрическите уреди, но нека да започнем от прозорците, от проветряването, тъй като и в репортажа, който видяхме, на няколко пъти стана на дума. Направи ми впечатление, че прозорецът беше отворен, въпреки че сега сме септември и е окей. Нали? Но той беше отворен е така на ножица. Или да влиза въздух или сега. Сме, да. Значи, това е най-лошия начин за проветряване през зимата. Тъй като той е най-енергонеефективен. Значи, нито проветрявате като хората, нито си запазвате топлината. Препоръчителният начин е широко отваряне на прозореца за кратко, да кажем минута-две, два пъти, три пъти на ден, нали, вече според човек как предпочита. Но това да седи прозореца с часове е така открехнат, със сигурност ще ни причини големи главоболия, когато видим сметките след това за отопление. Това е
изключително неефективно. И много малко хора го знаят, между другото. И като говорим за отопление, популярно е, виждаме на места, някои хора поставят топлоотразяващо фолио зад парното. Ефективен вариант ли е това и как точно функционира? Да, защото е евтин. Самото фолио струва 2-3-4 лева, може би, там на рока. С много малко пари можем да постигнем ефект, тъй като няма да отопляваме стената зад радиатора и по-голяма част от енергията фактически ще отива навътре към стаята. Така че дребните неща на пръв поглед, такива пренебрежими, всъщност имат осезаем ефект заради натрупванията. Защото едно е, нали, да спестите от едно нещо един път, а друго е да спестите от 10 неща продължително време. И тогава, ако направите една калкулация, ще видите, че става въпрос не за десетки, а за стотици спестени левове. Да, но ако говорим за месец, все пак това е важно да се направим тази сметка, защото хората да казват, добре, да ще спирам осветлението и кружките, ще изключвам от контакта телевизора, дори когато не работи, но колко ще ми спести това за един месец? По малко от всичко то се събира. Значи, разчетите на не една специализирани организации по света показват, че е напълно постижимо 20, дори 25% от общата сметка. Не, но просто в момента зрителите виждат за въпросното отразяващо фолио. Видяха как може да бъде поставено. Продължете, извинявам се. 20 до 25% е реалистично да могат да бъдат спестени като разходи. Нали? Съвкупност от всичките неща. Веднага добавям още важни работи. Може би ще се опитам по важност да ги степенувам. Да. Бойлера. Бойлера е голям консуматор на енергия. Почти всички сме свикнали да завъртим копчето до край. Тоест, ние отопляваме бойлера на максималния му капацитет, който е 90 градуса. Не е нужно. Просто няма смисъл. Освен ако не се нуждаем извънредно от много вода. Напълно достатъчно е да го завъртим горе-долу на средата, което означава около 60 градуса приблизително. И това ще ни бъде напълно достатъчно. Сега вече, ако имаме някаква нужда от такива дълги душове по 25-30 минути, това също трябва да ни накара да се замислим. Колкото по-кратко нали, време ни отнема къпането, толкова повече няма да се налага да и температурата да бъде до край, нали, бойлера ще ни достига. Веднага добавям пералнята. За по-голямата част от прането изобщо не е нужно да се пускат тези програми, които са на 60 градуса и нагоре. 90 градуса е необходима програма само за чершафите в хотелите, където по хигиенни и кърпите, където по хигиенни съображения, нали, те трябва да се перат на максимална температура. Но в къщи спокойно може да си перем на по-низките програми. Самите перилни препарати вече са достатъчно добри, така че прането да бъде изпрано. Веднага добавям сушилнята. Сушилнята е най-големия енергиен вампир. Нали? Това е енергиен лукс за едно домакинство. При положение, че може да си сушим прането и на балкона, и в стаята. Зимата къде? Без зимата пари, къде? Включително в стаята. Значи, много често радиаторите така изсушават въздуха, че се налага, нали, хората да добавят някакъв съд с вода, който да изпарява малко, за да не ни драска на гърлото. По същия начин може да сложим и да изсушим дрехите. И тогава хем ще си оправим влажността на въздуха, хем ще си изсушим дрехите без пари. Така че ние само изброяваме тези неща. Хората, нали, в крайна сметка сами ще изберат. Ако толкова предпочитат комфорта, ще трябва да си платят. Да, за това нещо. Господин Никол, само че има един рефлекс, едно така от по-възрастното поколение, хай така да го кажем, когато става дума за спестяване на електроенергия, казваме, добре, сега ще парем, ще готвим, ще чистим на нощна електроенергия. Преди това беше изгодно. Сега играе ли също същата роля? Ами сега, разбира се, преди години разликата между дневна и нощна просто беше по-голяма и това наистина имаше огромно значение. Сега не е толкова голяма като процент, като съотношение, но пак може да се спести от самата тарифа. Така че, вижте,
не ни представлява никакво усилие, като си лягаме да си включим бойлера просто, нали, на нощната тарифа. Колкото и да е малко спестяването, все пак е нещо. Нали, сутрин може да го изключим. Така че има наистина дребни неща, които ако се превърнат в навик, просто водят до спестяване, до икономия. Да, количествените натрупвания водят до качествени промени, както се казва. Но да се отнесем и малко по-генерално разговора ни. Като цяло, имаме ли българите добре развита култура на пестене, предвид социоекономическия ни происход? Питам ви, тъй като в момента на ниво Европейски съюз и Европейска комисия се обсъждат икономии. Струват ли ни се те вече една позната част от живота? Вижте, икономиите се налагат, защото е трудно. Нали, никой не го прави просто е така, защото така е решил. И в крайна сметка човек трябва да е все пак целево ориентиран. Нали, ако сметката го затруднява, по-добре да предприеме действие, отколкото да не прави нищо. И затова, като питате за тази култура, мога да ви кажа, че е много трудно да се обобщи. Просто има хора, които са изключително любознателни, нали, прилагат се възможни трикове, дори и финансовото им състояние да не е проблем. И обратно, има хора, които са си небрежни по природа и не се интересуват от нищо. Правят си добре сметката. Нека за това да поговорим, защото част от нещата и от решенията са дори да инвестираме в правилните електроуреди. Къде е обаче тънката граница? Сега, ако отидем в един магазин, първата реклама на даден електроуред, например на климатик, ще бъде: той е много енергоспестяващ. Нищо не гледате, че е толкова скъп. Заслужава си и той ще ви върне инвестицията. Това вярно ли? Сега, отговора на този въпрос е изключително лесен. Просто защото за тези уреди имаме етикети за енергийна ефективност, които съществуват от вече много години, над 10 години. Хората са свикнали отдавна. Между другото, те изключително въздействат на решението за покупка. В смисъл, при равни други условия, човек винаги ще предпочете този уред, който е с по-висок клас на енергийна ефективност. Така че аз тук нямам притеснение, нямам съмнение, нали, че хората съобразяват избора си при покупка, а и имат все пак обективен източник за информиране. Тоест, ако е дори по-скоро, да е по-скъпо това нещо, си заслужава инвестицията в дългосрочен план. Заслужава си, да, защото разхода му след това във времето, в месечните сметки, ще бъде по-малък. Но тук по-важният въпрос е сравнението между климатика и останалите електроуреди за отопление, защото разликата между тях наистина е огромна. Тя е в пъти. Климатика използва съвършено друга технология, при която нямате преобразуване на електрическа енергия в топлинна, докато всички други уреди правят това. Те превръщат една единица електроенергия в една единица топлинна енергия. При климатика не е така. Той използва електричеството, за да задвижва перката, и за да може да задвижи вътре движението на течността, топлообменника, но самата топлина, тя се генерира от външната среда. Т.е. тя се привнася и заради това там коефициента на топлообмен е между 3 и 5. Т.е. 3 до 5 пъти може да бъде по-енергийно ефективен един климатик от обикновен електроуред. Функционира ли обаче той по-добре в условия на, така да се каже, ново строителство и модерни жилища, които така или иначе имат изолация? Това е най-важното. Това е най-важното. Защото ако една сграда е много добре изолирана, знаете, по света вече има доста от така наречените пасивни къщи, които са така проектирани, че не се налага никакво отопление. Ако съответната сграда има висок енергиен клас, естествено, че отоплението вече ще има много по-малък дял в нашите разходи и човек, който живее в такова жилище, много по-малко ще се притеснява. Като говорихме за триковете и от началото на разговора поставихме темата за прозорците, и сега за климатиците. Вечният въпрос, постоянно ли да бъдат включени тогава климатиците или не? На какви градуси да бъдат оставени през деня, ако не сме в жилището, ако са включени постоянно? По-новите климатици, по-модерните, наистина няма нужда да бъдат изключвани,
Достатъчно е да нагласим температурата, може би на 1-2 градуса по-малко от преди. И той ще си поддържа тая температура. Съответно, нали, когато не се налага, той няма да хаби също енергия. Така че няма нужда от такова голямо притеснение. Но останалите уреди, наистина, които нямат възможност, нали, да регулират подаването на енергия, може да доведат до отваряне на прозореца. Нали? Това може би сме го позабравили от миналото, но аз си спомням преди години, това беше масова практика. Човек като му стане много топло и просто отваря прозореца да се разхлади малко. И в крайна сметка, нека да погледнем и хипотезата, в която ако живеем в старо жилище, което не е енергийно ефективно, панелен блок или ЕПК, нямаме външна изолация, имаме ли полезен ход, по който да задържим топлината в тази хипотеза? Може би това, с което започнахме, дограмата е най-рискова. Значи, ако е стара дограмата, много е възможно да има, нали, най-различни процепи. Между другото, ние в нашите така образователни видеа сме показали един трик. Слагате лист хартия, затваряте прозореца и издърпвате листа. Ако листа се движи, това означава, че трябва да тичате до магазина да си вземете, да си купите уплътнение, което не е скъпо. Нали, всеки може да си направи. Ако листа е добре закрепостен, така затиснат, значи дограмата е добра. Това е първото нещо, което бих препоръчал. И оттам нататък, за съжаление, българите имат една много проста стратегия в тази ситуация. Отопляват по-малко помещения. Така че това също е една възможност, макар че ни лишава от комфорт на живот. Но за 2-3 месеца, когато е много студено, наистина човек може да прибегне и до такъв ход, просто да не отоплява всички стаи в жилище. Я вървим към финал на нашия разговор, господин Николов. Какви са, как да кажа, потребителските ни нагласи? Правим ли си наистина сметката и то на време? Още от сега мислим ли за тези по-студени зимни месеци? Или едва когато си видим първата сметка, ще си кажем, тук вече трябваше да сме направили нещо, да сме планирали, да сме си купили уплътнение, да сме си купили новия климатик и прочее. Ами вижте, аз мисля, че отговора на този въпрос може с просто око да се види. Нали? Само в България блоковете бяха така нашарени с някакви частични изолации по тях шахматно. Но това изразява именно желанието на хората наистина да инвестират, но да спестяват. Така че видимо е и с просто око, че има желание. Въпросът е, че възможностите не са достатъчни и фактически трябва да има някакво наваксване на тези възможности чрез всичките тези нали, програми, които имаше и през годините, но и тепърва ще предстоят. Но те трябва така да бъдат проектирани, че да са по-справедливи. И за тези хора, които са, нали, в крайна нужда, или както ние от години настояваме да има дефиниция за енергийна бедност, за да кажем, ето сега, енергийно бедните трябва да бъдат подпомагани на 100%, но останалите хора могат да инвестират и собствен ресурс и по този начин по-бързо да станат нещата. Защото иначе десетки години няма да ни стигнат, докато обновим всички блокове и жилища. Много ви благодарим за този разговор. Изводът е просто: пестете, струва си, в дългосрочен план се изплаща. Планирайте, както се казва, и си правете добре сметката. Да, тези съвети са много простички, ако всеки ги следва обаче, може би наистина с натрупването, което говорим, накрая ще види какъв резултат е от тях. Останете с нас, продължаваме след секунди. И така, Русия обяви частична военна мобилизация, а Европейския съюз отговори с подготовка на нов пакет санкции. Междувременно се очаква мигрантски натиск вече и от Русия, а Европейския съюз стяга коланите за една различна зима, така да се каже.
Ще коментираме тези теми с Ивайло Калфин, бивш външен министър, измежду много други позиции. Той сега е на пряката ни линия. Добро утро, господин Калфин. Добро утро, здравейте. Господин Калфин, подготвя се нов пакет санкции на ниво Европейски съюз. Могат ли те да бъдат ефективни? Какво ще предвиждат според вас и остана ли изобщо какво да се санкционира в Русия? Аз мисля, че вече започват да се изчерпват инструментите на санкциите, въпреки че винаги могат да се включват нови хора в списъците. Обсъжда се това, за което остана въпрос и преди няколко седмици. Таван на цената на руския газ, облагане на вноса на руски петрол в Европа. Такива мерки биха могли да се вземат, да. Все още. Как да разсъждаваме цялостно за ефекта на санкциите към Русия? Някои казват, руската икономика се представя добре, ще издържи, имат неизчерпаеми ресурси, но в случая не трябва ли да мислим за тях като за такива с дългосрочен ефект, които бавно изцеждат руската мощ? Вижте, санкциите по принцип нямат незабавен ефект и никога не са имали в нито един случай. Те имат по-дългосрочен ефект. Въпросът е, че санкциите, отново ако погледнете цялата им история, тя е много вековна, те се налагат по политически причини и след това трудно може да се покаже какъв е резултатът. Обикновено най-бързият ефект е психологическия, както в тези страни, които ги налагат, така и там, където ги получават. Икономически резултати ще видим след време. Факт е, че в момента при значително, драстично намалени количества доставки на петролни и газови ресурси за Европа, руската икономика получава повече приходи в момента. Ще ви кажа, числата от 40% внасяше от потреблението на газ Русия, сега внася 9% и печалбата на Газпром в същото време е 40 милиарда. Да, въпреки сериозното повишаване на цените на газа. Напоследък говорим последните дни, особено след обявяването на частичната мобилизация, за мигрантски натиск от Русия. Готова ли е Европа да приеме мигранти? Европа прие безпрецедентно количество мигранти от Украина. Аз предполагам, че би приела и руски мигранти, които бягат от това да бъдат изпратени на фронта. Само, че тук стои по-голямата заплаха според мен и тя е в риториката на руския президент. В смисъл, нито санкциите, нито зимата, която очакваме действително да бъде трудна, но пък от друга страна най-вероятно Европа ще се освободи от някои зависимости, които имаше до сега. Те не са толкова притеснителни, колкото смяната на риториката в руската страна. Тя вече не е срещу Украина, тя е срещу така наречения Запад. Това е обяснението за мобилизацията, това е заплахите на практика на руския президент, че използва абсолютно всичко, което има. Той има към 6000 ядрени бомби на разположение. Няколко пъти повтарянето, че това не е блъф, в смисъл това са думи вече насочени не към Украина. И там е голямото ми притеснение по-скоро. И на този фон отговарят ли европейските лидери подобаващо на този ядрен шантаж? Вижте, Европейския съюз не е създаден като отбранителна организация. Отбранителната организация е НАТО. Така че Европейския съюз има политически по-скоро, икономически инструменти в ръцете си. Вече не знам докъде ще стигне руския президент с предупрежденията си. В смисъл това, което очевидно той очакваше, лесната война в Украина, не се случи. Сега той обвинява Запада, че е помогнал на Украина. Същия този Запад не помогна на Украина 2008-2014 година, 2008 в Грузия, 2014 в Украина и стигнахме до 2022. Ако сега отново си беше премълчал, следващия път ще стигнем до следваща претенция на Русия за нови територии. Така че рано или късно трябваше да се получи отговор. Но очевидно, че руският президент няма много избор. Човек без избор някой път действа доста отдалечено от логиката. Да, ако погледнем цялостно последните месеци, господин Калфин, провали ли се стратегията на Кремъл да посее разделение в страните в Европейския съюз посредством газовите доставки и посредством индивидуалния подход в дипломацията? Русия ще продължи да го използва. Някакви шегички глупави виждам, че в Русия се ширят, че европейците ще бъдат покарани на новогодишни турове да се изкъпат и да се стопат в Русия. Това
Това е изключително несериозно. В смисъл, Русия с действията си обедини допълнително Европа. Ако имаше някакви различия, някои страни, които много разчитаха на специални отношения с Русия, се видя, че тази тактика не работи. Така че по-скоро има обединителен ефект към Европейския съюз и отново казвам, това не води обаче до успокояване на обстановката. Напротив, тя става по-напрегната. И все пак противодейства ли Европейския съюз успешно на тази практика на Русия да се преговаря отделно с всяка държава? Успява ли да се прояви наистина стабилен с единна политика, което е било дефицит в годините назад понякога? До голяма степен да. В смисъл, ако една скала до 100% гледаме, силно на 80% от решенията се взимат със съгласие от Европейския съюз, като трябва да имаме предвид, че голяма част от тях се взимат с единодушие, такива са процедурите. Така че Европейския съюз е достатъчно обединен. Да, има държави, примерно Унгария, която си представя, че може да има някакви по-специални отношения с Русия. Това надали е дългосрочна добра стратегия, защото в един момент Унгария ще трябва да направи своя избор, къде с кого иска да върви. Нека от тук, господин Калфин, да отворим и другата важна тема, която е повдигната вследствие на последствията от тази война. Зимата очевидно няма да бъде лека, вероятно обаче няма да бъде и апокалиптична. Но на този фон ще успее ли Европейския съюз да удържи своята заявка да бъде солидарен, да действа заедно и отделните държави членки да могат да разчитат на помощ от общността? Вижте, Европейския съюз е създаден, за да е солидарен. В смисъл, той е създаден след Втората световна война, когато държавите са били с разсипани икономики, в Европа е имало глад, за да могат колективните усилия да доведат до някакъв резултат. Така че тази идея съвсем не е изчезнала. В смисъл, това е в ДНК-то, в основата на Европейския съюз. Общите действия са винаги много по-добри от самостоятелното спасяване. Така че да, мисля, че ще има много по-добра добър резултат от действия на европейско равнище, отколкото всяка страна да се спасява по-отделно. И от друга страна не можем да очакваме, че с някакъв дъжд от европейски средства ще бъде изцяло компенсиран проблема с доставките на енергийни ресурси. Ще минем през труден период всички. Въпрос вече е на държавите и на Европейския съюз, който ще помогне и помага с това нещо, да помогне на тези, които имат най-големи затруднения. Но няма как изцяло да се компенсира и някакси да не усетим какво се случва. Въпросът е, че тук има страх, че ако ситуацията се изостри, енергийната такава, може да опрем до ситуацията, в която всеки да трябва да се оправя сам за себе си. Просто няма да има ресурси, ще е скъпо, ще е трудно. Ами няма да има по-добри решения. В смисъл, ако всеки сам се упражнява и няма тази европейска свързаност и няма общи доставки, общи преговори и така нататък, аз не виждам как някой може да си гарантира или на каква цена може да го направи. В смисъл, там политическата цена може да бъде много висока. Силно някой теоретично може да отиде в Кремъл и да каже, аз ще направя всичко, което поискате. Дайте ми малко газ. Въпросът е доколко населението на тази държава ще иска това дългосрочно развитие. Това си има цена, това дългосрочно развитие да се случи. С други думи казвате, ще бъде трудно, но трябва европейските страни членки да стиснат зъби и да преминат заедно през тези изпитания. Да, и съвместните, общите действия са винаги много по-ефективни, отколкото индивидуалните. Няма смисъл да давам примери, защото има много пресни. Последната криза с COVID, общото закупуване на ваксини, помощта, която беше дадена за затворените бизнеси и така нататък, огромните невиждани до сега средства, които Европейския съюз взе назаем, за да даде на страните членки на по-ниска цена. Това са примери, които показват, че е много по-добре да си заедно с Европейския съюз, отколкото да се опряш сам. И в тази връзка тръгнали според вас Европейската комисия в правилна посока с последните предложения за овладяване на енергийната ситуация? Визирам облагането на печалби на дружества, произвеждащи електроенергия от екологични източници, както и таван за цени на газ, ограничение за потребление на газ. Ами да, и това са примери, които показват, че по-добре или действията биха били ефективни, ако се вземат на европейско равнище. Защото, примерно, облагането на големите компании, които произвеждат енергия, няма как да се случи само на национално равнище. Много лесно може да се премести печалбата. Има логика в това нещо, тя е и национална логика. Тогава, когато ти не произвеждаш електроенергия от газ,
са много по-малко основанията да се дигат цените до тези безумни нива, които ги виждаме в момента. А България е една такава държава, която произвежда енергия от други източници, от въглища, от ядрена енергия, от възобновяеми източници. Защо тогава цената на енергията трябва да бъде свързана с цената на газа? Така че и в наш интерес е всички ние да не плащаме огромни суми, които да се концентрират в компании, които са компании-производители. Тази логика има навсякъде. Така че тя може да проработи само на европейско равнище. Цените на тавана на цените по същия начин. Ако някой разчита на европейския пазар, който е най-скъпия и най-динамичният пазар в света, а Русия до голяма степен зависи, 80% от износа на газ на Русия беше за Европа, то тогава трябва да се съобразява с този пазар. И този пазар може да взима солидарни действия. Така че да, тези мерки имат смисъл и те имат смисъл само на европейско равнище, не на национално. Има ли риск обаче господин Калфин да се прекали с лекарството, така да се каже, посредством тези мерки европейската икономика да стане неконкурентоспособна или посредством политика за таван на газ, газовите доставки да започнат да заобикалят Европа, тези на втечнен газ, например? Ами няма да заобикалят Европа, отново ще кажа, защото Европа е най-скъпия пазар. Като я заобиколят Европа, интересно докъде ще стигнат. Всеки иска да продава в Европа. Всеки един производител иска да продава в Европа. Защото това е скъп, свободен пазар, в който се правят значителни печалби. Така че аз не мисля, че някъде ще има другаде количества газ, които да отидат. Въпросът е, че при изпирането на руските доставки има общ недостиг на газ. Така че европейската икономика би трябвало да се преориентира на други източници на енергия. В смисъл, краткосрочните мерки за тази зима са едно, но в по-дългосрочен план зависимостта от газа, очевидно, че който е ограничен ресурс, очевидно, че трябва да се намали. Да завършим от темата, която започнахме. Накратко да коментирате, ще ви помоля, кой губи в момента повече от студения конфликт между Русия и Европа и кой ще губи в дългосрочен план, и икономически, и политически? В момента Европа понася значителни сътресения в икономиката и това го виждаме в цените, които се движат до голяма степен или се задвижиха от цените на една голесовска. Вече има и други фактори за инфлация в момента. Това е в краткосрочен план. В дългосрочен план Русия губи най-добрите си пазари. Губи доверие, губи партньорства, от които зависи до голяма степен и руската икономика. Ако питате мене, няма логика в тази взаимна студено напрежение, както вие му казахте, но очевидно, че политическите решения водят на там. Никой няма интерес от тази ситуация. Много ви благодаря. Ивайло Калфин с коментар в Денят започва за кризите и за студения конфликт между Европа и Русия. Благодаря ви. А сега следват новините в 8 с Боряна Черганова. Добро утро, уважаеми зрители! Благодаря ви, че днес избирате да започнете деня си в нашата компания. За изборите, които правим в прекия и в преносния смисъл на думата и за отговорността, която всички ние като общество трябва да поемем за тежките времена, в които ни се падна да живеем сега, за това ще говорим с професор Огнян Герджиков, бивш служебен премиер и бивш председател на Народното събрание. Здравейте! Добро утро! Добро да бъде първото есенно утро. Днеска е първия ден на есента. Има някаква символика, така ли? Вероятно, знам ли. Вие знаете. Казаха, между другото, синоптиците, че есента ще ни се реваншира за лятото с по-високи температури, а пък може би градусът на политическото напрежение предстои да се покачва, така че има някаква там символика. Там със сигурност. Да. Политическото със сигурност градусите ще бъдат високи. Професор, аз ви представих като бивш политик. Само че има ли бивш политик? Мен ми се иска да има, за да бъда в тази категория. Защото наистина политиката е едно занимание, което е обществото носи твърде много негативи. Обичам да казвам, че ако искаш поне половината български народ да те намрази неистово, стани политик. Така че съм го изпитал на гърба си, знам за какво става дума.
Затова ли толкова категорично заглавихте книгата си, последната си книга «Аз не бях политик»? Аз не бях политик. Аз в кръвта си никога не съм бил политик, но обстоятелствата така се стекоха, че така ме вкараха в това русло, от което трудно се излиза. Защо? Защо моралните категории, честност, почтеност, които би трябвало да са част от политическата кариера, у нас са трудно постижими, да казвате, стани политики ще те намразят? Знаете ли, за това до някъде вина имате и вие, журналистите. Имам един спомен, първите ми стъпки в политиката. Един разследващ журналист в лицето ми изстреля: добрата новина не е новина. Това нещо изглежда е верою сред журналистическите среди, тъй като това хваща вниманието. Еди кой си е разправил баба си, веднага хваща вниманието на първа страница на вестника. А добрите постъпки трябва да се правят всъщност, те да се изтъкват, те възпитават. Но това нещо почти липсва у нас. Това нещо мен ме тормози. Що това действа? Това действа у хората друго, яче ги настройва. Хората стават по-добри, като виждат добри дела, за които ще се популяризират. Сега около тази криза с украинци и така нататък, и не само тази, има толкова хора и тези бедствия, които станаха, Карловско, толкова хора, които помагат безвъзмездно. Чува се, ама трябва повече да се говори за това. За добрите неща трябва да се говори повече. Това действа като балсам за човешката душа. Знаете ли, обаче се наблюдава и другия процес. Дори споменахте украинската криза, войната в Украина, доброволците, които помагат, дори това ни раздели. Дори това да, ни раздели. Вярно е. И това е вярно. Ние сме силни в разделенето. Не знам защо. Може би защото сме ситуирани на кръстопът географски и оттам сме винаги на кръстопът във всяко едно отношение, включително и за това, за което в момента казахте. Къде обаче тогава е правилният път на този кръстопът? Защо все се озоваваме на кръстопът? Все правим избори, за които след това съжаляваме, то скоро след това съжаляваме май. В момента, в който го направим, почваме да съжаляваме. Сега, ние не сме единствената страна, която е в така известна политическа криза с мине-не-мине време, нали, нови избори. Само да си припомним сравнително наскоро Израел, Белгия и коя още държава. Сума години бяха в такава политическа криза, но не закриха държавите. Нали? И това са едни поспериращи държави, в крайна сметка. Така че не трябва толкова да се страхуваме, макар че не е приятно, разбира се, че не можем да си изберем едно трайно правителство, нали, парламент и така нататък. Само че равносметката от изборите, които правим, също е много важна. Аз за това и по този начин подходих към разговора ни с вас. Защото, да, хубаво да имаме избори, само че не очакваме или някакси живота да нареди нещата, някой друг да ни оправи, някой друг да ни покаже решенията и нещо повече. Как понасяме грешките от изборите си след това? Другите са невиновни винаги или? Ние обичаме да прехвърнем вината други. Ето, например, се наблюдава все по-малко хора, които отиват да гласуват. Сега очакванията са на тези предстоящи избори, които съвсем не са за предстоящи, да бъдат още по-малко гласуващите. А пък после се оплакваме, защо точно тези влязоха в парламента ми. Защото тези, които отиват на урните, са си харесали точно тях. Ми идете вие до урните, нали, нещата могат да бъдат по-различни. Като юрист, продажбата на граждански права, покупко-продажбата на гласове, за което се говори, как гледате на цялото това нещо? И ако политиката ни не е в кондиция, добра кондиция, то правото ни в кондиция ли? Аз не знам някъде другаде по света да има такава търговия на гласове. Не съм чувал поне. Това изглежда вероятно е български патент. Това е крайно уродливо явление. Трябва наистина много сериозна борба срещу това уродливо явление. Ние в това отношение, като че ли сме някаква много уникална държава сме. Нали да си продаваме гласа срещу 50 лева, 100 лева, там не знам колко върви, не съм в течение. Там някъде, колко да. Едва ли тарифата се е променила особено много в последните избори, за съжаление. Да. Много изключително родиво явление е това. Крайна сметка, обаче, взима повод от това, което казвате, тогава как се борим с подобни неща? Законодателството ни е в криза ли е, когато и законодателният орган толкова често отсъства? Значи, това, че законодателният орган толкова често отсъства, не е най-страшното. По-страшното е, когато работи законодателният орган.
тъй като ние сме шампиони по непрекъснати промени в законодателството. Мисля, че нямаме равни на себе си в световен мащаб. Аз бих се радвал парламента да приема 3 закона на година, а не по 33 или по повече, както го прави. Няма друга държава, която така да си променя законите. Този пример съм го давал и друг път, но Кодексът за социално осигуряване е в сила от 1 януари 2000 година, сега сме 22 година. До сега този закон е променен 137 пъти кодекс. Това е абсолютен рекорд световен. И това не е единствено, който се променя. Много други непрекъснато ги променяме. Тази нестабилност на законодателството отблъсква инвеститорите. Те искат стабилно предвидимост. Такава няма с тези непрекъснати промени в законите. Така че това е един голям бич. При нас законите се работят е така. Непрекъснато се работят и се работят и се променят непрекъснато. Аз не знам наистина как може дори човек да се ориентира, като казва толкова много поправки и поправки на поправките, как се случват нещата изобщо. Споменахте преди малко обаче как се възпитаваме, самовъзпитаваме, но как и възпитаваме нашите деца. За да не звучи просто клише, че младите са бъдещето на тази страна, какъв трябва да бъде подхода? Защото немалко млади хора се върнаха и по време на COVID-кризата, но не ги задържахме. Защо така? Значи, много неща има, с които могат да се задържат младите хора, с по-добри условия на живот. Това е ясно. Но има още един фактор, който за мен е много важен и на който като че ли не се обръща достатъчно внимание. Културата. Ние трябва да популяризираме българската култура. Има с какво да се гордеем. Не чалга културата. Истинската култура. Един факт, който вероятно много малко българи знаят. Миланската скала, меката на оперното изкуство, световна. Там има в лоето 10 големи, красиви, маслени портрета на най-големите певци, които са пели Миланската скала. От тези 10 големи оперни световни певци, знаете ли колко са на българи? Колко? 7. 7 от 10 в Миланската скала. Кой знае този факт? Никой. Обаче чалга парчетата се знаят. Знае се рождения ден на тези певици, които с едно име са известни. А не се знаят големите наши оперни певци по света. Не се знаят нашите големи художници. Не се знаят нашите големи учени, изобретатели и така нататък и така нататък. Те отиват някакси на заден план. Защо? Изведете ги на показ. Те служат за пример, те заразяват. Това е нещо, което на нас ни липсва. Защото когато ни се дигне културата, по друг начин ще гледаме на живота, по друг начин ще избираме и нашите народни представители. Да поговорим за това, за шума около нас, за хората, които имат трибуна и които се слушат, и онези, които минават на заден план, а са интелектуалците и са духовните водачи на тази нация. Как се обърнаха така нещата? Ами канете тези, които са интелектуалците и духовното богатство на страната. Защото... Когато искат да говорят, професоре. Да, и това е вярно. И това е вярно, сигурно е така. Но, нали, вие, журналистите, имате много, много важни мисии и трябва да се изпълнявате в тази посока. Да, преди малко също говорихме преди разговора с вас. Засегнахме това. Моята лична теза също е, че в тежките времена точно хората, които могат да кажат, има какво да кажат, трябва да застават пред обществото. Само, че понякога се случва така, че май с мълчание също искат да кажат нещо. Така е. То пък от друга гледна точка живота за това е интересен, защото непрекъснато има някакви предизвикателства. Непрекъснато има нещо, което трябва да се направи и не се прави както трябва. Това е единство и борба на противоположности. Живота е сложно нещо. Този това е интересен. Да, но сложно ли се управлява това наше общество? Каква моментна картина може да... И моментна снимка може да му дадете на обществото ни сега? Раздели и владей, това ли е? Не ми харесва. Не ми харесва да е така. Ето, преди вчера празнувахме независимостта на България, малко по-преди съединението на България. Това са такава бележити дати от нашата история. Там трябва да се фокусираме върху тези исторически така жалони, през които сме поставили в историята си.
Трябва повече позитивизъм. Аз за това мечтая. Съединението, независимостта, казвате, и пак вчера чухме антирусия, прорусия. Е, така е. Така е. Хората мислят различно. Так, това сме хората. Това сме човеците. Особено, когато завърти това и в политическото говорене, става вече съвсем различно. Е, там съвсем става страшно, защото то е твърде крайно и твърдо не търпи компромиси и просто всеки тегли към себе си чергата. Това е. Света, ако е изправен пред нова голяма война, най-лошия сценарий е това в момента. Да не дава Господ. Да не дава Господ. Но на фона на тези сериозни проблеми тук, нашето дребнотемие или е? Ние осъзнаваме ли тези големи въпроси, големи проблеми или ни изглеждат далечни? Може би не го съзнаваме в достатъчна степен, това си мисля. Наистина, света е в една много деликатна ситуация. Аз не вярвам да се стигне до такъв катаклизъм световен, нали, да се стигне до някаква такава, не давай си Боже, световна война. Не го вярвам. Аз може би, защото по природа съм оптимист, но самия факт, че има такава заплаха и тя е на няколко стотин километра от нас, което в днешните условия това е все едно, нали, няма разстояние. Наистина е притеснително и трябва много да внимаваме какво правим, какво говорим и какво е нашето поведение и външната ни политика най-вече. Трябва ли ни самостоятелно някакси да защитаваме собствена позиция, така да се каже, или да изчакаме една общо европейска? Въобще е възможно ли да има общо европейска позиция или всеки се спасява както може сега? Аз съм така... Проевропеец в мозъка на костите си. Аз прогнозирам, че в не много далечно бъдеще, 20-30-50 години, не мога да кажа, ще има европейски Съединени щати. Защото Европа, това е люлката на човечеството, на културата. Отделните държави европейски са безсилни да се борят срещу големите икономически колоси, Съединените американски щати, Китай, Индия. Всяка отделна държава, нали, това Германия, Франция, Италия и така нататък, няма тази мощ икономическа. И истинската възможност, нали, да се противопоставим на тези гиганти, това е обединението на Европа. Това е люлката всъщност на света, цивилизацията, културата. Така че не трябва да се даваме и в икономически план. Истината е да се обединяваме, а не да се разединяваме. Европейския съюз е в криза, аз го знам, давам си сметка. Но тази криза ще бъде преодоляна. Кога точно не мога да кажа. Но това е бъдещето на България в Европейския съюз. И ние сме изключително щастливи, че успяхме 2007 година да стане пълноправен член на Евросъюза. Но има ли Европа, а и България, достатъчно аргументи да бъде силна и срещу заплахите в момента, пред които е изправена, или сами се поставихме и България, и Европа в достатъчно зависимости в случая от Русия? Вярно е, че има такава зависимост, но няма как страните в света да не са и взаимно зависими. Нали? Все пак земното кълбо е едно и в него живеем всички тези вече почти 8 милиарда. Времето, когато ще са насели Марс, Луната и така нататък, не е в близко обозримо бъдеще. Така че това е нашето място, където сме ние, човеците от всички страни, и затова трябва да действаме умно. Да действаме умно. И то на фона на предстоящите избори. Да завършим и така нашия разговор. Бягаме ли от трудностите, от трудността включително, и да поемеш отговорността и да избереш, да посочиш? Лесно да се бяга от трудностите, но не бива. Значи те трябва да се решават задачите, колкото и да са трудни. Не трябва да си затваряме очите пред трудностите. А как се докарахме до там да имам усещане, че то няма избор, те всички сте еднакви? Горе-долу, аз да си призная, като че ли за първи път не съм категоричен за кого да гласувам. Аз ще гласувам, да. Обаче, нали, доскоро имах поглед, нали, кого искам да подкрепя, защо. Сега вече съм разколебан. Аз в моя избор, дето се счита, че уж би трябвало да съм по-неясно с нещата, не съм в достатъчна степен, признавам се го чисто сърдечно. Пишете ли следващата книга? Непрекъснато пише. Луто мора няма, он само се поти, както казват. За какво ще бъде тя?
Нека да ми издавам тайни. Интересно ми е, защото започнахме с заглавието, което поставихте на последната си книгата. Каква би била следващата? За какво ви се пише? За какво ви се говори в момента? За всичко ми се пише. Аз пиша непрекъснато. Сега ще го издам. Хайде. Това е една моя мечта от преди повече от 50 години. Пиша енциклопедичен реченик на частното право. Ще обобщите всичко важно. Така, това ми е голяма мечта за юридически речник, защото в България няма нито един качествен подобен речник. Това е самата истина. Много добро четиво ще бъде и за бъдещите ни политици. И онези, които ще куват законите, сигурна съм. Благодаря ви много за този разговор. За мен беше удоволствие. Надявам се скоро отново да се видим, за да отчетем още по-голяма картина и конкретика такава. Благодаря ви. Добре дошли в още нещо с Флора и добро утро и от мен, Флора. Днес ще си поговорим малко за политическата обстановка, но не у нас, а в Италия, където само след два дни предстоят предсрочни парламентарни избори сред разпада на правителството на националното спасение на Марио Драги. Това е пореден период на политическа нестабилност за Южната държава. Миналата седмица, когато се запознах с гостенката ми на пътуване до Европейския парламент и казах: у нас често говорим, че изпадаме в така наречения италиански сценарий. Но какво всъщност представлява италианския сценарий и как стоят нещата с политическата обстановка в Италия, сега ще разберем от нея. Нека видим. Представи се за зрителите и може би било интересно да разкажеш малко повече за политическата ситуация в Италия, тъй като ние в България имаме избори след седмица и нещо. Така че най-вероятно би било хубаво да чуем перспективата на някой, който е минал оттам. Здравейте, аз съм Аналиса Жерарди и ще се радвам да си поговорим малко за ситуацията в Италия, като направим няколко сравнения с това, през което вие в България преминавате. В Италия имаме същия проблем с политическата нестабилност, както при вас. Имахме толкова много правителства последните години. Последното правителство се срещна с доста трудности. Пандемията, войната в Украина, огромната икономическа криза. То беше на власт за година и половина, а министър-председателят ни не беше политик. Марио Драги е предишният председател на Европейската централна банка. Това беше технократско правителство, така ги наричаме тук. То бе подкрепено от почти всичките ни политически партии и съответно имаше доста голямо мнозинство в парламента, 95%. Обаче какво се случи? Когато имаш десни, леви и центристки партии в едно правителство, проблемите са налице още при създаването на едно такова мнозинство. Всички партии се обединиха зад неговата фигура и се опитаха да направят нещо като правителство на спасението, за да се справят с политическите и икономическите кризи. Но това няма как да продължи дълго. Те имаха твърде много различия. И правителството съответно падна, и то по време на лятото. Никой не иска да прави политическа кампания през лятото. Освен италианските братя. Това е единствената партия, която не подкрепи правителството на Марио Драги, а от социологическите проучвания изглежда, че тя ще спечели. Това е партията на Джорджа Мелони. Те са крайно десни екстремисти, обединени в една голяма коалиция. Имаме една лява коалиция с Демократическата партия и няколко по-малки партии и едни центристки блок. Ще бъде доста интересно на изборите. Обезверени ли са италианците от политическата ситуация? Със сигурност имаме усещането, че всеки път, когато има по-голяма криза и по-сложна политическа ситуация, винаги имаме технократско правителство. А в такива моменти политиците трябва да са на преден план. Всеки опит да го направят обаче завършва с провал и постоянно възникват нови коалиции и съюзи. Хората казват: харесвам тази партия, обаче ако тя ще влезе в коалиция с десни екстремисти или с леви популисти, какъв е смисълът да гласувам за нея? Хората просто са отчаяни от ситуацията и политиците ни, особено младите. Мислиш ли, че това деление на крайно леви и крайно десни се отразява по някакъв начин на хората и техните приятелски кръгове? Или по-скоро все още си остава затворено между телевизионните студия и политическата класа?
Не бих казала, че имаме крайно леви партии всъщност. Това го казват само крайно десните. Не знам как е при вас в България, но ние тук имаме много различни десни партии. Имаме център дясно, в което влизат и либералите, и католици. Имаме и крайно десни, като Салвини и Мелони. Лявото не е толкова различно и разделено. Те са доста по-умерени. Нямаме комунисти, ако това питаш. Левия алианс всъщност искаше да се разбере с центристите за общо явяване на изборите, но не успяха да се договорят просто. Но въпрос си остава. Политическото разделение отразява ли се на хората? Когато политическата идеология мине на преден план и разделенията станат толкова големи, можем всъщност да наблюдаваме това, което видяхме в САЩ, където семейства спират да си говорят, защото са гласували за различни политически партии. При вас как стоят нещата? Може би и при вас започва да се заражда такова разделение, но при нас в Италия почти всички партии се изредиха да управляват, така че няма как да е толкова изострено. Партията на Мелони е единствената, която не влезе във властта и остана опозиция за последните 5 години. Всички други партии управляваха заедно. Така че основното разделение е между партията на Мелони и всички останали. Те са тези, които не спряха да критикуват правителствата и действията им по време на пандемията, по време на войната. И честно казано, разбирам защо толкова хора се идентифицират с тях. Хората винаги искат да гласуват за новия, този, който обещава, че по негово време ще е различно. Много ти благодаря за това интервю. Пожелавам ви успех и дано да намерите малко повече политическа стабилност и дай Боже и ние също. Така, уважаеми зрители, стои ситуацията в Италия. Само искам да допълня, може би, към това интервю нещо. Когато се запознах миналата седмица в Европейския парламент с Аналиса, започнахме да си говорим за политическите ситуации в държавите ни. Аз си разказах как миналата година ние сме имали 3 парламентарни избори в България. Всички, между другото, бяха много шокирани да разберат, че не са знаели всъщност, че в България стават такива неща. Но тя каза, ние сега също имаме доста голям период на политическа нестабилност. Аз се допълня, че това е така наречения италиански сценарий, с който ни плашат от телевизионните студия доста време. И тя каза, при нас избирателната активност в момента ще е много ниска. Младите хора не се интересуват от политика. И за да се подготвя аз съответно за този разговор, естествено, трябваше да проверя каква е била избирателната активност на предните избори. Само искам да ви кажа, уважаеми зрители, че въпреки всички паралели между Италия и България, които направихме, тяхната избирателна активност на предните избори е била 73%, на по-предните 80%. За какво изобщо си говорим? У нас с активност от 40 и няколко процента, нали, няма база за сравнение. Това просто исках да разберете, така че важно е да гласуваме. Сега продължаваме обратно към Симеон и Хриси. Флора, много ти благодаря, че откриваш тази тема. Изключително важна, защото показва, че всъщност ситуацията ни далеч не е толкова драматична. Италия е в спирали от избори от десетилетия насам, така че ще се оправим. Тук трябва да подсетим и за белгийските сценарии. Не сме с нищо толкова уникални, да кажем. Да, и изобщо не е толкова драматично, всичко ще бъде наред. Само една кратка забележка по избирателната активност, ако избирателните списъци са актуални, тя малко ще се покачи при нас и няма да е толкова ниска. На 3 октомври ще разберем за националното проучване. Тогава трябва да излязат официалните резултати или обобщението поне малко по-късно. Ще говорим, разбира се, и за това. И да, имаше такава критика, но кой да ти каже, че на 2 октомври ще има извънредни избори? Просто по плана 3 октомври трябваше да е ясна статистиката. Надяваме се след това избирателните списъци, разбира се, също да бъдат актуализирани, така че да видим реалната картина. Дали пък и ние някога ще докоснем тези 70% избирателна активност? Ще видим. Ще видим. Тема с продължением. Толкова за сега обаче от нас, уважаеми зрители, слагаме точка на предаването от днес тук. Пожелавам ви много хубави събота и неделя. Ще се видим отново понеделник, 5.55. Първи сме!